Сдружение Информационен бизнес център Стралджа и Съюза за услуги в селските райони и Псала, Турция дадоха старта на съвместен проект по програмата за трансгранично сътрудничество. Проектът се нарича Традиции с бъдеще и има за основна цел предоставянето на целенасочена подкрепа за повишаване на знанията на занаятчиите, придобиване на пазарни умения и информация за европейските практики в областта на занаятите. Този проект Традиции с бъдеще в занаятите, по който ще работите, за Стралджа специално ще има добро значение, тъй като крайната цел е да направим едно сдружение на нашите производители занаятчии и същевременно те ще могат да се опознаят както помежду си по-подробно в Стралджа, така също и с партньори от Турция. Bilindiği gibi Türkiye-Bulgaristan sınır ötesi işbirliği programları Avrupa Birliği'nin katılım öncesi mali yardım programlarından bir tanesi. Както се знае, трансграничните проекти е една от предсъединителните програми, които се дава и на наша страна. Bu sınır ötesi işbirliği programlarında güdülen birinci gaye komşuların iyi ilişkilerinin geliştirilmesi. Както вече казахме, по тези трансгранични проекти тук добрите отношения между съседите е най-важно. Zaten coğrafi olarak birbirine yakın olan toplumların kültürel olarak da birbirine yakın olduklarının bir ispatı olarak bu projelerin yapılması. Ние като географско положение много сме близко един до друг, но и с тези проекти ние повече ще се сближим. В рамките на проекта ще бъде изготвен и публикуван каталог на занаятите от двете страни на границата, информация за историята на всеки един занаят и специфичните техники на изработване. Предвидени са 2 обменни обучения на занаятчии в България и Турция, както и създаване на асоциация на занаятчиите в България.